Άρα είσαι καμερίστα. Και μας άρα κάμερα. Άιντα! Thank you.
Какво пожелаваш? Какво пожелаваш на момичето? Живее здраве, успешно детство. Всичко най-добро. Там хубаво ми се случи. Майката? Аз съм. Какво пожелаваш на момичето? Аз си пожелавам да расте здраво, да има безгрижно детство. И винаги да бъдеш щастлив. Пожелавам и всичко най-добро. Ама значи ми бабата и дядо ти трябва да... Я да видим баба и дядо. Дядо, какво ще пожелаш на момче? Нека да ми е жива и здрава, щастлива и да ме зарадва дълги, дълги години. Усмихната и най-учената да е в племето тя. Да стане президент, министър на финансите, да може да отпусне помощ. А моя шади. А моя шади да ми бачи. Баба, ти си. Какво пожелаваш, баба? Да е жива и здрава. И много ай, света. Хайде сега, стържавате всички. А Бончо, бе. Кони, кавер, магазин. Ебе, Бончо, джаме. Жа, Бончо. Айде, Бончо, се му се му се му се му. Айде, злати. Айде, му дадеш после и дадеш после. Браве, знам да това. Не имаш, дадеш после. Айде, му дадеш после. Айде, му дадеш после. Айде, му дадеш после. Айде, му дадеш после. Какво ще пожелаете? Живе и здраво, безгрешно детство, да радва родителите си. Да е най-учената от всички тук. Как не е да е най-учена? Да си вземе книжката. Бе, айди тела, Ханси. Айди. Чакай. Добре. Дайте му я дръж. Снимай. Айди. Снимчица. Дика ни камера, Златка. Е, тук. Златка. Тук. Ето. Брат, сестра. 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 Брат, сестра.
Искаш ли да седнеш в колата и да вземеш малката вечер?